И какво става, хора? Аз съм More HyperG и днеска ще играем на Balkan Diver и днеска ще го превърта на тази игра. Но, преди да започнем това видео, ако искате още такива доста подобни и най-добрите други игри видеа, оставете по един лайк, абонирайте се YouTube канал с камбанката, да не пропуснете нито един клип в този канал More HyperG. Така че, момчета, момичета, приятно и безплатно гледане. Днес ще играем на Balkan Diver, както виждате, ето го, както виждате, е тази игришка. В момента имам 12 енергия, между другото, ето го, както виждате, тук мисля, че беше, чакай, оп. Викам така. Сега нека направо да започвам. В момента направим последното ниво. Това е скок номер 2. И сега, така се слагам. Сега ще ги скачаме като предно салто. Сега няма да падаме, няма гръб, няма мръб. Добре, скок номер 2 е добре и доста много completed. Скок номер 3, 50 метра. Сега ако превърта тази игра, добре. Скок номер 3 е много completed. 70 метра, скок номер 4. Сега ще видим. Добре. Това беше много яко. Махам рекламите, но някой път скипам всичките реклами като цяло, защото много ми е трудно нещо, за което съжалявам. По-добре да ме хейтите мен, защото HyperG-то, нали знаете, аз съм най-велики ютубър. Така, скок номер 5. Реклама. Ето вече на бакграунд на играта, ще го чуваме всеки път на това видео, така че отиваме така. Скок номер 6, мисля, че беше 10 метра. Ще го пазим тук на Антарктида. Къде съм станал тук в тази Антарктида, между другото? Скок номер 7. Фейлнах. Момчета, момичета, в момента вече мина скок номер 8. Какво имаме тук? Но то вече има така тънкав лед. Фейлнах, хора. Последното ниво, между другото, е супер трудно. И като скачате толкова близко да си победите на тази игра, останете до края, ще го направим на 2. Може би ще го направим на 20 лево. Така, в момента вече ми на скок номер 9. Сега ще видим. Така, сега ще видим дали ще е днеска с скок номер 9. Ей, друмката си потрошил главата. Сега в момента вече ми на скок номер 9. Няколко минути минах. Са толкова лекичко малко. Скипвам рекламата. Скок номер 10, 90 метра и нека да започнем. 3, 2, 1 и се направи на едно салто и опа! Ето го, хора, браво! Аплодисменти от HyperG го научих на такова тискане на салто. Дайте лайк за салто, човек. Много ми се кефеше. Скок номер 11. Това е супер интересно. Това е супер трудно, е това. Скок номер 11. Сега ще видим. Къде съм? Хора, къде съм? Мале, къде съм ритнал там, бе? What the? Къде такъв бъг има тука? Окей, хора. Скок номер 12. Не моля да се получава да се скачам от там. Така, в момента вече към 30 метра има и много голям проблем. Как да скоча от... Става скок номер 12. С едно салто, разбира се. Така, скок номер 13. Не знам как да го... оцеля от някъде. Ето, хора, нищо му няма с този скок, ама ще го успеем този скок. Нямаме търпение и до края на клипа ще видите дали ще стигна ниво номер 20, че е най-последното ниво и ще превъртя един път на играта, но ще го направим на вас, но няма значение. Всичко ще бъде доста голямо здраво на тая игричка. Дайте по един лайк за Balkan Diver, защото ще имаме поредица също. Ако има някой апдейт, може да го направим, няма проблеми. Скок номер 14, 70 метра. Така сега ще видим дали къде да скоча. Къде да си унцентрирам. Накъде! Не се получава скок номер 14. Следващия скок номер 15. Това мисля, че беше не е чак толкова най-предпоследния скок. Останете до края с скок номер 20, ще е последния скок, ама така той ще стане като цяло. Но пък ще стане тая работа. Ето го скок номер 16, хора. Ами, какво да се прави цак? Къде съм излетял като някой Fortnite? Скок номер 17, хора. То някъде друмем си контузи. Така, хора, най-накрая още два скока, хора,
И най-накрая сме на скок номер 20. И скока ще бъде... Сега ще видим. Ей така. Друмев му щупа главата. Друмев, добре ли си? Моето момче. Друмк, те удари долу на главата, е така. Така, хора. Още и предпоследен скок, хора. Предпоследен. Между другото, скок номер 19 е супер трудно, но пък сега ще видите. Мале. Сега съм сядал на лед. Окей, приятели, най-накрая 100 скок номер 20 с леденото. Дали вече ще скачаме на този скок номер 20. Аз се надявам и пожелайте ми успех да го скача тук с такова салото. Сега скачаме салото и 3, 2, 1 и... Айде, хора! Айде, бе! Мина ги, хора! Вече минах... Не, човек. Какво? Това е началното ниво? Чакай малко. Хора, вече ни минах цялото ниво и превъртях играта в Balkan Diver. Беше страхотна игра, хора. Тя е страхотна игра. Казвам ти, 20 няколко минути минах и така, може би ще скипна с няколко реклами, дет не са получавали, нещо сорта или нещо такова. Не се притеснявайте, Balkan Diver си най-хубавата и най-добрата игра в този канал. И минах си, хора, най-накрая. Благодаря ти. Еми, хора, до точно днеска това видео. Надявам да ви харесате играта Balkan Diver на Друмев BG играта. Ако искате, може да изтеглите. Скоро ще направим туториал как да си изтеглите Balkan Diver на телефона. Разбира се, няма как без думи и така. И също абонирайте се за YouTube канал с кампанка, да не пропуснете нито един клип в този канал. More Hyper G, разбира се, и момчета, вижте. Ще се видим в следващото видео и така. Чао и до нови срещи. Най-накрая минахме и превъртях играта.